Този поздрав е специјално за Рајко Помака, по случај неговија рожден ден од башта му Васи од Луковит. Ајде, Рајко, давај! Ники Мјузик Студио! Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка пред Рајко Помака се пази. С стил и класа си ме познато, Рајко влиза, всичко става јасно. Интриганти, фалшиви злобари, Рајко врви напред, не слуша коментари. С бухалки чупува главите на душманите, влиза в махалата и всеки трепери от Рајко Помака. Ја момичетата срцата разбива, с усмивка и стил всички покорява. Не говори много, а показва дела, Рајко Помака върви с глава висока. Пазете респект към това име, защото такива хора се помнят завинаги. Рајко Помака, името се знае, от Јабланица чак до Луковит се разказва. С стил и класа, с характер голям, винаги напред, никога назад. С бухалки чупува главите на душманите, влиза в махалата и всеки трепери от Рајко Помака. На жените сърцата разбива, всеки една е на Рајко Помака. Васи днес дига чаша за своя син, 18 години, нов живот. Рајко Помака, това е твоя ден, покажи на света твоята сила. Рајко Помака, името се знае, Јабланица и Луковит днес празнуват с тебе. С стил на манекен и сърце голямо, върви напред, винаги браво. Рајко Помака, Васи от Луковит, Јабланица, Луковит.